Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, ще направя една процедура, която ще аргументирам в рамките на една минута. Използвам възможността, че се намираме в зала, сграда всъщност, символ на Българската комунистическа партия, която не отговаря на идеите за народното представителство, народното събрание и наистина е позорно, че ние сме тук. Освен всичко, тази зала е символ и на корупцията на ГЕРБ, защото тази зала струва 44 милиона лева. За тази сума в нормалните други държави се строят стадиони, а ние виждаме какво представлява тази сграда, но това е друга тема. Използвам възможността, колеги, че Министерският съвет е тук днес, защото не знам кога ще ги видим отново заедно, за да изявя становище относно първо, тяхната вътрешна политика. Нула. Показни убийства, характерни за десетилетия назад във времето, мигранти в средата на страната, заловени заради катастрофи на пътно-транспортни происшествия, улична разправа. Хората започнаха да взимат справедливостта в свои ръце, заради това, че не се справя министъра на вътрешните работи с нито една от своите функции. Външна политика. Цялата външна политика на България се е съсредоточила в това да гостуваме в бункери на Зеленски и да слугуваме на една война, която може да унищожи цялата ни държава. Трето, икономическа стабилност. Нула. Цените на горивата, колеги, виждали ли сте ги нагоре? Това не е популизъм, господин Денков. Цените на хранителните продукти, тук крайно десните си позволяват да говорят за малка кошница, за горива и за справедливост. Цените на горивата нагоре, нищо. И инфлацията не намалява. Вече се говори за диверсифициране на енергопазара, т.е. искате битовите потребители да си търсят сами доставчици на електрическа енергия и да плащат по три. Търсите начин да обясните на хората тази сглобка, но не може да го намерите в отговорът Шенген и Еврозона, уважаеми колеги. Днес господин Борисов призна, че се е срещал с Алексей Петров и той е много близък с бащата на Кирил Петков. Но аз това го знам, той Кирил Петков не го е крил от нас, докато съм бил в Продължаване промяната. Той споделяше, че баща му си говори с Алексей Петров. Тези хора трябва да бъдат изправени пред съд, не само заради записа, който аз разкрих, а заради всичките си действия, които умножават ефекта на записа по 5. Времето, и цялото общество вижда какво се случва. Вчера гръмна един корупционен скандал. По ПВУ, фирми свързани с Продължаваме промяната, Кирил Петков, кандидат им за кмет на София Вазил Терзиев, получават милиони от държавата. Ми това си абсолютно същата схема като при ГЕРБ. В тази връзка, господин председател, ви моля, правя процедура, моля да дадете възможност на премиера да подаде оставка още днес пред Народното събрание, за да не се мъчи в следващите 3 месеца да обяснява всичко направено от тях до тук, то е изпирането на Бойко Борисов, няколко половината, повече от половината, абсолютно некадърни министри. Скоро ще ги разкривам поетапно и постепенно, които унищожават българската държава. Благодаря. Благодаря, господин председател. Уважаеми господин Денков, моят въпрос е свързан с прокламираната от вашето правителство активна политика за реализация на плана за възстановяване и устойчивост, което беше една от основните цели да се направи тази сглобка. Вчера изтече информация в една електронна медия относно определени фирми, които са получили средства по една специализирана програма, свързана с Министерството на иновациите и растежа. Първо ще ги изчета и после ще ви задам въпроса. На първо място фирмата на Секомо е получила 4 милиона и 800 хиляди лева. Срещу тази фирма жителите на село Лозен наскоро, то е известно, протестираха заради непоносима миризма в този район. В тази фирма, господин Денков, до неотдавна работеше Яна Балникова, която с Лена Борислава беше един от най-близките хора на премиера Кирил Петков. С тази фирма имаше отношение и Калина Константинова. Съветник беше Яна Балникова на Кирил Петков. Тази фирма е получавала средства в миналото от фондове, контролирани от Даниел Лорер, който съвсем случайно е бившия министър на иновациите и растежа. И според мен сега, за да може да се сложи един аватар Милена Стойчева и да няма пряка връзка между раздаването на свързани лица на такива огромни ресурси, е назначен този министър на иновациите и растежа. Другата фирма е оценим БГ. Над 2 милиона и 600 хиляди лева. Най-интересното, 48% и половина от капитала на тази фирма е на Георги Демирев от Свиленград. Ами той ви е в Националния съвет на Продължаваме промяната, по мой спомен, или поне още в партията, защото го виждах на вашите събрания в Пловдив. Третата фирма, Imaga Technologies, 4 милиона и 200 хиляди лева. В тази фирма самата е съдружник с 33% в едно друго дружество, с Киноа се казва,
където до май 2021 година управляваше бил Кирил Петков. Той го напуска със ставането на първото служебно правителство на Стефан Янев. В същата тази фирма, проверих в търговския регистър, участвал и Асен Василев до май 2021 година. Там има дял и Васил Терзиев, чрез едно друго дружество, който ви е кандидата на Продължаваме промяната и Демократична България за кмет на София. КПФИ ООД от Пловдив, с проект за ядливи чаши за кафе и ядливи баркалки. Част от тази фирма е собственост 2625 Capital, Светозар Георгиев, който заедно с баща си и други лица е един от основателите на Телерик, господин премиер. И искам сега да ви задам въпроса, да ми отговорите. Тези свързаности, тези милиони, които се раздават от Министерството на корупцията, както аз го наричам, заради участието на Даниел Лорер в това министерство, какво са? Те са състезателно начало, те са късмет, те са изключителна конкурентно ли, или те са корупцията, която сме гледали през последните 15 години? Благодаря. Заповядайте, господин премиер. Господин Василев, всъщност съм много благодарен, че зададохте този въпрос, защото внушението беше направено в предишното ви изказване. Тогава нямах възможност да обясня за какво става дума, но сега мога да го направя, така че всички да разберат. Оценяването на тези проекти не е правено в България. Това е процедура, която се осъществява на европейско ниво. Оценката се прави от европейски оценители и единствената причина да има връзка по някакъв начин с тези лица е, че за щастие има български фирми, които са иновативни. Тези български фирми са се представили добре на европейско ниво, получили са високи оценки и част от хората, които споменавате, са участвали в тези фирми на времето. Няма ги в момента. Оценката е правена от независими оценители, които нямат нищо общо с България. Единственото, което е направено в България, да се види дали имат съответния сертификат, така наречения печат, който за качество, който показва, че те са покрили изискванията. Разбира се, много лесно е да се правят внушения, много по-трудно е човек да се опита да разбере каква е същината. Същината е, че тези проекти са оценявани от независими оценители в чужбина, а не в България. Благодаря ви. Реплика. Благодаря, господин председател. Благодаря, господин Денков. Аз пък силно се надявах да ми отговорите по този начин. Защото ако ми бяхте отговорили по този начин преди да извадя записа или ако не бях извадил записа, може би отговорът ви щеше да бъде аргументиран и правилен. Но след като в записа говорихте за това, че Мария Габриел участва в това правителство именно заради моста към европейските институции, след като в този запис говорихте за вашата близка връзка с посолството и посолствата, да ми обяснявате, че има независими оценители в европейските институции, не ми се струва аргументирано. Защото заради този запис, заради поведението на вашата парламентарна група, българските граждани са загубили изцяло доверието си към тези институции. Вие сте една от причините за това нещо. Така че съвпаденията станаха твърде много, господин Денков, и за съжаление аз не ви вярвам. Благодаря. Благодаря. Заповядайте за дуплика. Господин Василев, когато човек няма аргументи, когато няма с какво да докаже твърденията си, единственото, което остава, е да прави внушения чрез измислени връзки. Тези оценки в международните европейски институции се правят от независими рецензенти, които нямат нищо общо с Мария Габриел. Ама нищо общо. Разбира се, вие го знаете, достатъчно интелигентен сте, ходили сте по чужбина. Единствената цел, която имате в момента, е да оклеветите определени хора. Между другото, те сигурно имат право и да ви съдят за това. Не, не е злоупотреба.
по начина на водене и да не се отнася до премиера или вицепремиера. Няма да се отнася, аз спазвам процедурите. Господин председател, при единственото до сега проведено изслушване на премиера, вие като председателстваш му позволявате той да прави анализи и характеристики на задаващия въпросите. Ролята на този контрол е аз питам, аз не внушавам, аз очаквам отговор, за да разбера дали това, което питам, е истина. А позволете ми аз като адвокат да знам много добре дали някой може да ме съди, как може да ме съди, защото цял живот се занимавам с това, и да правите забележка на господин Денков, защото той в качеството си на премиер не може да оценява колегите от Възраждане, не може да казва БСП какви въпроси му задавали, не може да казва Радостин Василев защо му задавал тези въпроси и какво твърдял. Аз не твърдя, аз питам, а отговорите си ги дава българското общество. Благодаря ви.